Че огласят двора на 109-то основно училище Христо Смирненски, обединявайки със своя глас съдбите на поколения българи, съграждайки любов към българското, родолюбие и патриотизъм. Гости на празничният концерт по случай 60 годишният юбилей на нашето училище са Министерство на образованието и науката, госпожа Таня Михайлова, заместник министър на образованието и науката, господин Лазар Додев, госпожа Емилия Тошева, РУО град София, госпожа Боянка Кънева, експерт ОСО, район Сладина, госпожа Албена Кръстева, госпожа Юлия Ангелова, госпожа Милка Петрова, председател на училищното настоятелство, господин Венцислав Йорданов, председател на Обществения съвет. Тук са директори на софийски училища, на детски градини, бивши учители, наши ученици и служители. Получени са поздравител адреси до директора на 109-то основно училище от Столична община. Уважаеми господин Киричински, уважаеми учители, скъпи ученици, приемете моите поздравления по случай честването на 60-та годишнина от създаването на 109-то училище Христо Смирненски. Отбелязването на този значим за вас празник е израз на признак към миналите и настоящи постижения, които пораждат чувство на гордост и удовлетворение от делата на много учители, посветили своя живот да обучават и възпитават децата на България. Пожелаваме ви здраве, късмет, заедно да продължавате да създавате бъдещето на училището. С уважение, госпожа Йорданка Фандъкова. Регионално управление на образованието град София. Уважаеми господин Киричински, уважаеми колеги, скъпи ученици, с особено задоволство и радост ви поздравявам с 60-та годишнина от създаването на 109-то основно училище Христо Смирненски. И макар че училището като институция няма възраст, защото е белязано с безсмъртието на младостта, науката и духовността, честитя ви празник от името на РУО София град и лично от мое име. С уважение, госпожа Ваня Кастрева, началник на РУО. Уважаеми гости, с особена благодарност към госпожа Теодосиева, специален гост на нашия празник, директор на 109-то основно училище от 1993 до 2016 година. Получени са поздравителни адреси от МОН, Столична община, РУО София град, район Слатина,
читалище Христосмирненски, Сдружение Евтерпани, 94-то СУ, 157-то, 93-то СУ, 154-то детска градина, 23-то СОУ и 191-то СУ. Нека да благодарим на родолюбивите българи, които подпомогнаха и направиха днешният празник възможен. Туристическа фирма Alma Holidays, издателство Просвета, езиков център Агобел и родители на децата от 109 училище. Благодарим ви! Всяко начало има своя летописец, като видение от далечна старина, като дух се виждаш и се пишеш. За да остават личностите, датите и събитията. И за да може роденият последен, като гледа това, що е било, да си спомни за този, който го е направил. И се съгради едно училище в лето 1958 за малко години, но с много усилия. В неговите устои вложиха душата и сърцето си онези, които свято почитат делото на първоучителите. Нарекоха го на името на слънчевото дете на българската поезия Христо Смирненски. Нека човекът съхрани огнището на знанието, делото на първоучителите, разкаже за годините на труд и успехи. Давам думата на господин Емил Киликчински, директор на училището. Добър вечер на всички. Уважаема госпожо заместник министър, уважаеми гости, скъпи ученици, колеги, родители. Празничните светлини отново озаряват 109-то основно училище Христо Смирненски. Днес отбелязваме неговата 60-та годишнина. Юбилеят е повод за радост. Той събира всички, които са се причастни към дългогодишния живот на нашето училище. Тези, за които той е било не само обикновено всекидневие, а благословен кът на задружност, сговор и обич, където винаги е наделявало разбирателството. Създадено през далечната 58 година, 109 училище през всички години на своето съществуване търси здравите си опори в стремежа към качествено образование, създаващо възможности за развитие и пълноценен живот на всички негови възпитаници. Да бъде дом на всяко дете, да изгражда личности и да дарява щастие не в бъдещето, а в настоящето. Това се превръща в цел на поколение учители, свързали съдбата си с него, професионалисти, работещи съвместно с родителите за осъществяването. Духът и традициите ни са насочени към формирането на хармонично и всестранно изградени млади хора, способни да открият своето призвание и място в света, където и да бъдат, с каквото и да се занимават. Затова се надяваме, че то се превръща в притегателен център за онези, които разбират, че учим не заради училището, а за живота, който е бъстър, разнообразен, интересен, богат и изисква всякакви познания. Ние, ръководството на учителите, на училището, учителите, ръководителите, искаме при нас всяко дете да получи на време своя шанс за откриване на дарбите и таланта му. Да открия света и себе си,
да пробудим мечтата за достоен и прекрасен живот. В светлината на този стремеж преминават общите ни споделени мигове, дни, години. Нека си пожелаем нови, още по-големи успехи във всички сфери на училищния живот. Още дълги години 109-то училище в район Слатина да събира децата ни, нашата надежда, да е техен свиден дом на българчетата, горди, че са учени тук и готови да предадат наследство неговата жизнено утвърждаваща сила. Сърдечно поздравявам всички бивши настоящи възпитаници, колеги, ръководители, родители и служители. Желая ви здраве, успех и щастие. Благодаря ви. За поздрав давам думата на госпожа Таня Михайлова, заместник министър на образованието и науката. Уважаеми колеги, скъпи родители, най-ценното за нас, скъпи ученици, позволете ми да прочета поздравителния адрес от министър Красимир Вълчев. До ръководството, учителския колектив и учениците на 109-то основно училище Христос Мирински. Уважаеми учители, скъпи ученици, приемете поздравленията ми по случай отбелязването на 60 годишнината от създаването на 109-то основно училище Христос Мирински в град София. Този празничен ден е повод за равносметка за изминатия път, за признание към целодейността в образователната мисия на учителя, с грижа и любов да определя бъдещето на поколения деца. Уважаеми учители, на вас поверяваме най-свидното, смисъла на живота си, нашите деца. Благодарение на вашия професионализъм и ентусиазъм отстоявате предизвикателствата на времето и съм уверен, че ще продължите да поддържате светлината на знанието. Скъпи ученици, бъдете активни в усвояването на нови знания и смело следвайте мечтите си. Уважаеми родители, подкрепяйте своите деца в успехите и трудностите по пътя им на израстване и бъдете неизменна опора на училището. Честит празник! Красимир Вълчев, министър на образованието и науката. Разбира се, завладяна от емоцията в тази зала, да наруша протокола и свое име, да ви пожелая да съхраните възрожденския стремеж към знанието, да запазите добрите взаимоотношения на всички участници в образователния процес и чрез днешните дела да проектирате достоинството на бъдния ден. Честит празник! Thank you.
Страна, и тревата, и проста, напрегана.